Ми граждани, както виждате. Сега добър вечер. Добре дошли на доктора Атанас Щерев. Добър вечер. Хората ви познават като народен представител от Българска нова демокрация. Вероятно по-малко ви познават и като активен блогър. Аз ви поканих като такъв. Човек, който поддържа свой личен дневник в интернет и коментира всичко най-важно, което ви вълнува, вероятно. Позволете ми първо да ви поздравя с новата телевизия RedTV. Да ви пожелая добър път и съм сигурен, че това ще бъде телевизия от голяма класа. Благодаря ви много. Совите, за това говорихме преди малко с ваши колеги от парламента. Това вълнува ли ви като коментатор? Сови, корупция, черни каси? Корупцията в България се поражда поради липсата на няколко закона. Аз съм коментирал и това в моя блог. На първо място липсата на ясен закон за финансиране на политическите партии. На второ място закон за лобизма и оттам следват вече и изборните закони, които би трябвало да са ясни, прозрачни, като един изборен кодекс, който да бъде за всички избори, а не преди всеки избори да имаме нов модел на някакъв изборен закон. Това са трите основополагащи закона, които до голяма степен ще навредят на това да има корупционни практики. Но закони в момента има доста и то не е лошо, вероятно, въпросът е в спазването им. Няма закон за финансиране на политическите партии по същество. Затова, защото и децата знаят, че политическите партии декларират около 1 милион или 2 милиона, примерно, изхарчени за определени избори, а те са от порядъка на десетки, да не кажа и повече пъти, парите, които са похарчени. Това е най-малкото парите, които се дават за реклами, за клипове, за различни прояви. И много бързо може да се сметне, че парите са много повече. Тогава се поставя въпроса, след като не са декларирани тези приходи, откъде идват. И ето ви въпроса за корупцията. Ние наблюдаваме с моите сътрудници в моя блог изборите в Съединените щати. И там виждате, че всеки цент, който идва в изборните каси на кандидатите, кандидат-президентите, има ясен път. Има много ясни таблици в сайтовете, можеш да видиш кой колко долара е дарил, кога, как са били похарчени. Да. Освен това, както един от кореспондентите в моя блог пише, когато говорите за финансиране на политическите партии, то го направете, казва господинът, така че всяка транзакция да бъде онлайн, да може да бъде видяна от всеки и да може да бъде регистрирана веднага. Тогава няма да има измами. А иначе... А дали всички в партиите могат да работят с компютър? Не мога да ви кажа, но бъдещето е това. Ако България иска да се съревновава, да бъде конкурентна, ако българите искат да бъдат конкурентно способни в Европейския съюз, има само един път. И той е пътя да се състезаваме, да се конкурираме на пътя на предприемачеството, на пътя на знанието, на пътя на усилията да овладеем нови технологии. Като вътрешен човек за политиката, кажете ни как се финансират партиите? Партиите се финансират по различни начини, но на последния конгрес, когато ние след това се отделихме от НДСВ, аз направих едно изказване към младите членове в НДСВ, като казах следното. Когато правите политика, разчитайте на дарения, на финансовите дарения, които са в умерени стойности. Затова, защото този, който дари голяма сума, той ще иска след това да върне, да си върне с лихвата това, което е дарил. А ако човек дари на партията някаква финансова сума, финансов ресурс, който е ограничен и е разбираем за неговото състояние, икономическо и финансово състояние, той преди всичко прави една подкрепа и ще работи с ума си и с ръцете си за тази политическа сила. Но когато, да речем, дарението е от порядъка на няколко стотин хиляди, например, лева или повече, сам разбирате, че след това ще следват действия от страна на политическата сила, за да могат тези пари да бъдат върнати и понякога умножени. Така ли се случваше в бившата ви партия?
Не, аз не казвам, че така се е случило. Аз казвам какво трябва да бъде в една политическа партия. Не съм имал отношение никога към финансиране на политически партии, включително в НДСВ, включително сега в Българска нова демокрация.